Здравейте, момичета! Днес ще говоря за 5 причини, поради които ни липсва душевен мир. Първата причина е обременността, която носим от родителите си. Чувстваме, че не сме достойни, защото не сме били обичани по начин, от който сме имали нужда, когато сме били малки. Когато майката е емоционално отсъстваща, критична или пък обсебваща, а таткото е пасивен, отсъства или пък е насилник, в такива случаи детето израства с ниско самочувствие. Аз лично съм го изпитала в моя живот и знам колко ограбен може да бъде един човек, който не е получил любов, от която е имал нужда, докато е растял. В такива случаи жената израства прекалено предпазлива или пък напротив става твърде агресивна или пък става твърде угаждаща. И дори когато вече има семейство, има свои деца, тя може да се чувства самотна, може да чувства една самота в себе си, една липса на бащина фигура, липса на любов, липса на подкрепа, и това се отразява на цялостния живот. Следващата причина е войната между ролите, които трябва да изпълняваме. Съвременната жена е принудена да бъде много неща едновременно. Тя трябва да бъде майка, трябва да бъде съпруга, трябва да бъде домакиня, да поддържа дома си, да поддържа и себе си, трябва да ходи на работа, трябва да бъде бизнес дама, но малко са тези, които са били научени как да интегрират всички тези роли в едно. Ние се чувстваме раздвоени вътрешно. В един момент сме радостни, в следващия момент сме нещастни. В единия момент се изпълваме с надежда, в следващия момент сме пълни с отчаяние. Няма стабилно аз, от което да блика мир. Просто една жена, която се опитва да не се разпадне. Третата причина е емоционално потискане. На жените често ни се казва да бъдем силни, което всъщност е равно на това да потискаме емоциите си. Много от нас носим травми от предателство, загуба, малтретиране, но потискаме тези наши травми заради дълг, заради заетост, поради страх или точно поради ниско самочувствие. Случва се дори да се стигне до там да се ядосаме, да експлодираме заради нещо твърде дребно, просто защото истинските неща не се изричат. Важните неща не са изговорени. Четвъртата причина е тежестта, която носим от поколенията от преди нас. Много жени носят със себе си неизреченото бреме от своите майки или баби, модели на емоционално отдръпване, тревожност или малтретиране. Такива жени всъщност се страхуват да не повторят миналото, да не станат за собствените деца такива, каквито майките им са били за тях, да не постъпват по погрешен начин. Всъщност, наистина, тя ги е страх да грешат. Понякога се грижим за децата си по начин, по който сме се кълняли, че няма да се грижим. Това води до вътрешен страх и до срам. Дори в радостни моменти ни обзема чувство на страх. Петата причина е дигиталното разсейване и разпадането на вътрешния ни свят. Тук съм комбинирала двата проблема, защото всъщност те са много тясно свързани. В днешната хиперсвързана култура жените и момичетата са постоянно бомбардирани от непрестанен шум, сравнение и разсейване. Социалните медии, постоянните съобщения и дигиталното пространство поддържат ума ни стимулиран, но духовно недохранен. Дори и да живееш благочестиво, постоянно се бориш да култивираш истинско вътрешно светилище, където спокойно можеш да чуеш вътрешния си глас и гласа на Бога. Вместо това, ние живеем в постоянен цикъл на реагиране вместо размисъл, изпълнение вместо молитва и консумиране вместо създаване. Тази постоянна борба заглушава вътрешния компас, който Бог е поставил във всяка една жена. Ако и вие се чувствате така, има изход, но трябва работа, постоянство и смелост. Аз съм тук, за да ви помогна да превъзмогнете дисбаланса си и да живеете един живот изпълнен със смисъл. Ако сте се открили в думите ми, може да ме последвате. В следващите ми видеа ще разглеждам всеки един от проблемите по-отделно.